Тук, за да подпишем акт образец 2, да открие строителна площадка във връзка с проекта за облагородяване за улично осветление на 11 основни булеварда в град Сливен за подмяната с след осветителни тела. Това е част от програмата на общината за модерно осветление, да заменим старото осветление. Само да припомня, че преди 2 години ние плащахме все още старото осветление, което вече е платено. И вече вървим напред, за да подменяме в града осветлението по основни булеварди и последствие в квартали и по-малки населени места. А и също новото осветление, което допълнително слагаме, навсякъде е LED. Бихте ли казали на кои места предстои да бъде подменено осветлението? Основните булеварди Панайот Хитов, може би тук изпълнителът малко, защото ще ми помогне и той. Панайот Хитов, братя Миладинови, Христо Ботев, Хаджи Димитър, Чавдар, Стефан Стамбулов. По-точно Бургаско шосе, Цар Симеон, по Христо Ботев е ново. Да, това са основните булеварди, по които около 1550 осветителни тела ще бъдат подменени с LED. За по-добра видимост. Ще има по-добра видимост. Категорично. И по-добра осветленост, да. И спестяване съответно и на енергия. Колко време ще продължи подмяната? Договор е за 180 календарни дни. Работни дни, считано от днес от откриването на строителната площадка. Бихте ли Моля? Стойността е около 1 300 000 с ДДС, което се финансират от държавата от бюджета в приложение 3. Коя е фирмата е изпълнител? Фирмата ДЗД Осветление Сливен, да. Може би господин от фирмата Господина да каже няколко думи и той. Здравейте, казвам се Боян Боянов и съм представител на изпълнител на ДЗД Осветление Сливен. Започва строителната част от днеска, 30.07, продължителност е 180 дни. Ще се започне с булевард Братя Миладинови. Поетапно след това ще бъде булевард Цар Симеон, Стефан Стамбулов, Банско шосе, Чавдар, Хаджи Димитър и Бургаско шосе. Започва се с трасиране на трасето, след това е направен изкоп, подмяна на старите кабели, след това имаме възстановяване на настилката и подмяна на старите осветителни тела, които разбрахме, че са над 50 години. Изпълнението ще бъде от 180 дни, както казах, срока ще бъде спазен. На площадката се предвиждат около 15 електромонтажника. Казахте 11 булеварда, така ли? Защото предварително бяха съобщени 12, да не е отпаднал нещо. 11 ли? 11. Може би е станала някаква техническа грешка. Ага, добре. 11. Няма да се окаже голямо влияние върху движението това нещо. Вече от фирмата може да каже някакво подробности как ще протече самия процес. Самия процес ще протече с съдействие на пътна полиция. Ако има, ще се направят коди, които ще бъдат маркирани, така че няма да има голяма реорганизация на движението по булевардите, където ще се работи. Ще опитаме да се създаде възможно най-малко неудобство на гражданите. Дори да бъде такова създадено, можем да бъдем извинени, прави се за доброто на целия град. Някакви технически характеристики на лампите да кажете? Те са различни видове, може би Те са 2 вида, 80 вата и 125 вата. Други въпроси? Добре.